Здравей, аз съм Десислава Елхаким в поредицата Ароматни истории. Благодаря на всички ви за търпението, но последните месеци наистина не знаех за кое от любимите си масла да ви разкажа. И днес в тези първи пролетни дни с едни прекрасни слънцеви лъци по залез избрах да ви разкажа за моята приятелка цитронелата. Това е едно размазващо масло, за което не зная защо толкова дълго време съм мълчала. Това е маслото на предотвратяването. Ако ме следиш, знаеш, че за мен са по-важни енергийните и емоционални аспекти на етеричното масло. Не, че чистите етерични масла нямат своите достоинства. Са от някъде идва сянка. Anyway. Всъщност, това, което мене ме кара да екзалтирам всеки път, когато открия някое етерично масло, е неговото психоемоционално въздействие. И именно цитронелата е маслото на предотвратяването. Това ще рече, че тя ни предпазва от онези токсични елементи от околната среда. Тя ни предпазва от постоянно повтарящите се мрънкане. Ма не сега, ама това ми пречи, ма той е такъв, ама защо, мяу, мяу. Само, че това мяу, мяу, което човек е склонен да го прави част от вътрешния си монолог, в един момент след 10 години става бау-бау и се превръща в някакъв чичак или лелка, вечно недоволен, вечно мърморещ. Цитронелата прекъсва тези процеси. Тя създава тази среда на чистота на полето. Как се играе с това слънце? Откъде дойде? Това е едно отражение. Но съм си казала, че аз видя вече не спи рано. Ой, слънце! Това е знак, че слънцето също обича цитронел. Искам и да ви почета от приложение на етеричните масла, книга, чието автор съм аз, малко. Етеричното масло ни учи, че семената на плевелите лесно покълват сърцето. Предизвиква ни да преосмислим зависимостта към раздразнение и тревожност и да спрем да пилеем жизнената си енергия. Тревожността е следствие, пряко следствие от това истерично препускане, от нуждата, от жаждата да контролираме, да сме номер едно. Тук много вариации може да направя. Но всъщност тревожността наистина изяжда всичко у нас. Тревожността е липса на доверие в потока. Аз съм тревожна, защото си мисля, че еди какво си няма да стане. Няма да се изпълни моят план или просто ще се случи нещо, което аз не мога да овладея. Само, че бидейки тревожна, реално аз привличам това нещо. Ако се тревожа за това как ще остана без работа, например, тази моя тревожност в един момент може да се задълбочи, да ми паднат показателите по време на работа и аз наистина да загубя работата си, защото вече не се представям добре. Отделно и закона за привличането се активира. Цитронела, да си я вдишам. Цитронела това го нулира. Изчиства полето. И това, което всъщност малко хора си дават е жизнената енергия. Това е единственото масло по новата система, енергийна. Хората на новото време са с нова енергийна система. Любимата моя тема, това са 7-те основни чакри, но реално в момента сме в процес на трансформация. На личностна енергетика, на енергетика на света, на каквото искате там. Каквото искаш си го помисли. И по-будните хора реално се трансформират. Имаме апдейт. За част от хората апдейта вече се е случил. И за тяхната нова система, техния нов Windows, енергийния им Windows, има нови чакри, има нови енергийни центрове. И един от тях, това е далашната чакра. И единственото масло на този етап, което е за далашната чакра, това е нейна светлост цитронела.
Талашната чакра се грижи за нашата жизнена енергия. До сега се приемаше, че Манипура е чакрата, която определя енергийните ни нива. И да, това е така. Но с новия човек, човекът на новото време, той вече има по-финна настройка енергийна. Има по друг начин му се случва. Да си призная честно, не знам дали съм от новото време или не съм. Нямам представа каква е енергетиката ми. Само знам, че тази бутилка, която гледам, аз я обожавам. Ето сега и дланите си накапах и тук на тези сини черти. Обожавам цитронела, наистина. И тя е за тези, които са склонни да пилеят жизнената си енергия. А ако ти си човек, който забелязва тази тенденция на изтичането на жизнена енергия, това може да се свърже с лесна уморяемост, особено с хора. Бил си с някой и после не можеш да станеш. Къде ти е енергията? Кой ти изцица? Някой те е изцоцнал. За да се случи това, значи имаш слаби граници, значи нямаш достатъчно защита на тази енергия. Все пак нашата жизнена енергия е наше притежание. Т.е. аз приемам себе си като съд и в този съд има жизнена енергия. И от мен зависи дали в съда лесно може да изтече водата от него, дали има дупка. Цитронела запълва дупките в нашето енергийно поле. Предотвратяване. Даваш си сметка колко е яко, ако може да се предотврати. Когато започнах тази поредица, беше 2020. Да, минаха много време. И тогава имах много ароматни истории, сега ги имам. Истината е, че те някакси толкова са станали част от мене, че сега се питам цял ден, искам да запиша видео, усещам пролета в себе си и си казвам, добре, ама ти всъщност имаш и да разкажеш някоя вау история с цитронела. Да, имам, но уви не мога да я споделя в публичното пространство. Затова и всъщност се ориентирам изцяло към това, което винаги ме вълнувало в този свят. Психоемоционално въздействие. Това, което мога да ти разкажа, моята не вау история, е, че всъщност с цитронела аз се чувствам изключително добре. И това ми стига. Събрах сили да махна всичко токсично. Вече след 3 години активно упражняване в граници, аз мога с лекота, без огризения и на 90% мило да кажа не. Предотвратяване на изтичане. Вече знам къде изтича моята жизнена енергия. Вече знам къде давам енергия повече, отколкото имам. Повече, отколкото ще получа. Всяко едно взаимодействие с света около нас е обмен енергиен. Давам, получавам. И ако имаме дисбаланс на това даване и получаване, тежко ни. Дълги години съм живяла точно в подобен дисбаланс. Затова и сигурно с такава радост цитронела, която повечето хора я познават. В спрея ми против комари има цитронела. Само, че комарите са такива. Знаете, те искат да пинат кръвчицата ни. Окей, само, че те са... Даваш ли си сметка колко са готини, защото ние може да ги усетим по техния звън. Само, че как ще разберем, че някой от обкръжението ни иска да ни пине кръвчицата, както често се случва? Как ще разберем кой е този, който ни бройка? Да ни цицне, да ни източи. Комарите поне са почтени, сигнализират, казват, хей, аз съм тук. Но повечето хора от нашето обкръжение, от моето, от твоето, от всеки, има по няколко, които стоят и дебнат засада. Цитронела помага ние да настроим своя вътрешен компас. Да се доверим на интуицията си и да разпознаваме. Да предотвратяваме тези енергийни изтичания, вследствие на недобронамерени действия на хора от нашата заобикаляща среда. Не е ли яко това? Айде, 3 пъти ура за цитронела! Благодаря ви, че бяхме заедно в ароматни истории и до нови
срещи!